Майка ти, що не снимам? Сега ще видим там какво има. Аз сметнах тази лопата, ама аз не снимах, защото капацитета нищо. Мериш на куче. Мериш на куче. Много да има куче вътре. Чу ли го това свиране? Не. Окей, whatever. Какво? Брат, нещо мърда! Вятър. Пада пъти. Има отдяло. Брат, нещо пада ли? Не знам. Не беше умряло куче вътре. Не знам, ама мерише на мърша. И на куче. Помисли, че се порязаха. Чакай. Какво? Чакай, тук малко да кемпиме. Хелна, брат. Изкарах си ангелите. Нито. Трябва да купим такива устройства за духове. Аз имам приложение. Няма го, има такива са истински. Хай ще намеря едно. Да, брат. Къде ми е това? Бате, обицата ми! EMF. Как се пише това? Хелна, брат. Я. Май тя. Я виж това. А това съм го имала преди. Ами, чакай. Чакай, радиобокс. Май така ще кажеш. А не, спирит бокс, спирит бокс. О, Боже. Маса бачо! Какво са? Това се зареждава. А това истина ли работи? О, Хелна. Питаме го въпроси.